На 9 юни ще има избори за членове на Европейския парламент. Това е единствената институция в Европейския съюз, която се избира пряко от нас. Евродепутатите обсъждат, изготвят и приемат закони, които засягат ежедневния живот на всеки от нас, с теми като ефтин мобилен интернет в чужбина, безопасно онлайн пазаруване, свобода на пътуване. Членовете на Европейския парламент избират председател на Европейската комисия. Решават как да използват бюджетът на Европейския съюз и гарантират добрата работа на европейските институции. След изборите през юни, България ще изпрати в Европейския парламент 17 евродепутати. Те ще участват в вземането на ключови решения по множество въпроси от различни сфери на нашия живот. Например, качеството на храните, въздуха и водите, опазването на природата, економиката и енергетиката. Безопасността на децата и уязвимите хора, равенството и справедливостта. Нашият глас определя решенията на Европейския парламент и бъдещето на Европа. На 9 юни, използвай твоя глас, не оставяй друг да реши вместо теб.